Наречен заради силата и храбростта си Левски, е роден в Карлово на 6 юли 1837 година. Здравейте! Това е предаването Аз съм българче! По телевизия Божествени български ритми BBR. Аз съм Роси, а това са... Здравейте, аз съм Мони. Аз съм Ирена. И аз съм Елани. Аз като родител и учител смятам, че българските деца, които живеят в чужбина, трябва да знаят повече за България. Трябва да им разказваме повече за нашата родина и да ги възпитаваме с любов към България. Именно това може да стане, когато отделим малко време за тях и сготвим нещо българско и вкусно. Деца, а ви обичате ли да готвите? Да! Добре, хайде да направим нещо за обяд. Днес ще сготвим 3 неща. Салата, основно ястие и десерт. Но най-напред ще започнем с основното ястие, защото то ще изисква малко повече време за приготвяне. Пред вас са керамични съдове. Може да ги отворите. И ще направим сирене по-шопски. Обичате ли сирене по-шопски? Една много лесна, изключително вкусна и типично българска рецепта. Интересното е, че храната става още по-вкусна и сочна и се запазва аромата на подправките. Керамични съдове са използвали още древните римляни за направата на много изискани блюда. Човекът, който прави гранчарски съдове, се казва гранчар. Така, няколко продукта ни трябват за шопско сирене. Българско саламурено сирене, един домат, масълце, чушка и накрая за украса магданоз и едно яйце. Най-напред слагаме маслото отдолу, обаче го разрязваме на две. Първата половинка слагаме най-отдолу. След това разрязваме половината сиренце, пак на половинка. И го слагаме също най-отдолу. След това на дъскичката можем да си нарежем домачето на резниче. Малко чушки. Печена чушка. Така. Чудесни сте. Краставицка. Да. Краставичка. Внимателно. От лука. Така. Пак. Отгоре. Надолу. Надолу. Така, браво!
Браво, Мелани, справяш се страхотно. Да, постоянно се чупи. Няма нещо. И накрая на... Правим нещо много вкусно и много лесно и бързо. Това е... Бисквитена торта! Звучи много вкусно! Мони, Мелани и Ирена, е време да се разделим до следващия път. Гледайте отново нашето предаване «Аз съм българче» по телевизия Божествени български ритми BBR.